Много хора колекционират какво ли не. Пощенски марки, монети и дори камъни. Но представяте ли си да имате колекция от човешка кожа, очни ябълки или пък тоалетна хартия? За всичко това и още много откачени неща ще ви разкажем днес в нашата нова класация ТОП 10 най-странни неща, които хората колекционират. Здравейте, аз съм Християна. Аз съм Ивайло. Ние сме IDBG и искаме да ви кажем, че изпращането на нашата нова книга Зад кадър вече започва. Искаме също така да ви уверим, че Sunday Habits са взели всички необходими предпазни и медицински мерки, за да може вашата книга да пристигне безопасно при вас. Така че няма страшно, преди да започнем набързо оставете един лайк, абонирайте се като ударите чана и ако все пак искате да изкупите нашата книга, ако още не сте го направили, и нашия мърч, линкът е долу в описанието. А сега... Странно гледане! Номер 10. Сутиени. Когато чуеш, че 62-годишен китаец, мъж, колекционира сутиени от над 10 години, първата ти мисъл е извратеняк. Но спокойно, случаят далеч не е такъв. Чен Куиндзу не колекционира сутиени, защото има фетиш към тях, а защото иска да привлече общественото внимание към превенцията на рака на гърдата. Чен е активист, който обикаля колежи и гимназии по света и изнася лекции как дамите да се предпазват и осведомяват за здравето на своя бюст. Колекцията му от близо 7000 сутиени е трик, за да привлече медийното внимание, а всеки един от тях му е подарък от благодарна студентка. В стремежа си да изглеждат добре, много млади жени носят твърде стегнати или твърде малки сутиени, което може след години да навреди на тяхното здраве. Затова създадох тази колекция. Затова и ние призоваваме нашите по-възрастни зрителки, не пропускайте профилактичните прегледи и се грижете за себе си. Номер 9. Кожа. Добро начало за мен. Кураторът на редки книги и ръкописи Дейвид Ферис има една по-рядка книга от всички останали. Ферис неведнъж е казвал, че неговата библиотека е пряко свързана с човека, но хората едва ли са си представяли колко буквално е това. А защо? Ами защото колекцията му от книги е меко казано странна, а най-известната е Испанската правна книга, която датира още от 1605 година и е обвита в истинска човешка кожа. Достъпна в читалнята на известна библиотека, книгата изглежда стара и много необичайна. Нежна корица с набръчкани краища, тъмно-жълт цвят и малко петна. Изглежда наистина много красива, но дали ще ви се струва толкова хубава, когато знаете, че е покривала тялото на истински човек от плът и кръв? Бихте ли докоснали такава книга? Пишете ни в коментарите. Ако не бихте, може да докоснете нашата нова книга Зад кадър. Тя не е от кожа, спокойно. Да, ето я там горе. Иначе, извън странната колекция на този човек, има още стотици други, които колекционират парчета от собствената си плът. Вече дори не знам кое от двете е по-извъртено, така че най-добре е да продължаваме напред. Номер 8. Не безпокойте. Малко да разведрим ситуацията. През 1985 година швейцарски счетоводител бил на почивка в хотел в Англия. Случайно забелязал табелка с неграмотно написан надпис «Не безпокойте» от тези, които се слагат на вратите на стаите. Човекът, чието име било Жан-Франсуа Вернети, взел табелката със себе си и я показал на журналист в Швейцария, който е поместил в местен вестник. 25 години по-късно Вернети държи световния рекорд за най-много табелки «Не безпокойте», а именно 11106. Къде ги събира, бе, човек? Вкъщи има си специални лавици и кутии, на които ги държи. Табелките са събрани от над 200 държави по света, но стойността им за Вернети е много по-голяма, отколкото някакъв си рекорд. Всяка табелка, която взимам, е малко късче от миналото ми и ми напомня за някой хубав момент в моя живот, казва ексцентричният швейцарец. Той бая хубави моменти имал. Доста. Бая пътувал този човек. Да. А вие колекционирате ли нещо? Аз като дете, например, колекционирах миришещи такива листчета и стикери на футболисти и баскетболисти. Ти? Миришещи картинки. И ти ли? Да. А вие какво колекционирате? Пишете ни долу в коментарите. Номер 7. Плюнка.
Не, не, не превъртайте напред, не е чак толкова гнусно. Предизвикваме ви да останете до края. Слюнката, както знаете, може да се събира с медицинска или научна цел. В нея се съдържа нашето ДНК и може да ни помогне за откриването на всякакви заболявания, например. До тук добре, но знаете ли, че има цял клуб на хора-ентусиасти, които събират истинска човешка слюнка просто за удоволствие? Сигурно като говорят с хората са такива с една чашка. Ако нещо пръкне да го хванат. Я кажи т! Странните типове имат колекции от най-различни слюнки и честно казано, дори не искам да знам какво точно правят на общите си събрания. И тъй като не знам какво повече да кажа без да стане неприятно странно, предлагам просто да минаваме към номер 6, който искрено се надявам, че ще бъде по-приятен. Ивайло? Номер 6. Туалетна хартия. Благодаря ти, Християна, минаваме към нещо по-забавно. Просто нямаше как да пропуснем да си направим малък базик с масовата истерия по купуването на туалетна хартия. Но колекцията, за която ще ви разкажем, не е събрана от хора, изпаднали в паника и харчещи пари за глупости, а от истински ценители. Рич и Фло Нюман били професионални колекционери, събиращи всичко, от марки до странни камъни. В един момент обаче осъзнали, че страстта им към колекциите се превръща в мания. Но им било много трудно да се разделят с вещите си, защото за тях всяка една колекция имала стойност. И затова решили да колекционират нещо без стойност. Туалетната хартия няма стойност до момента, в който ти потребва. Тогава е безценна. Всичко започнало на шега, когато техен приятел бил на почивка в Германия и ги попитал какво да им донесе, а те отговорили туалетна хартия. Е, повече от 30 години по-късно те вече разполагат с богата колекция от над 1500 вида от най-различни форми, разцветки и пластове. Това са в момента най-богатите хора в Америка, най-вероятно. Но сигурно дори те са се хванали за главата, като са видяли този абсурд по магазините. Без коментар. Номер 5. Мъртви животни. Сега ще ви разкажем за една жена, която със сигурност не искате да ви е баба. 67-годишната Валенте от Сан-Франциско има доста странна колекция в дома си, а именно колекция от мъртви животни. Дамата има най-различни трупове в дома си и самата тя казва: «Не знам защо ми харесват толкова много. Имам всякакви животни в дома си. Череп на лос, заек, елен и цяла етажерка с кокали. Обичам да ги показвам на хората, но често шокирам децата и отвръщавам родителите». Ти да видиш. 67-годишната жена дори прави ежемесечни изложения, на които показва странната си колекция пред изумените хора. Валенте разказва и как често приятелите й се шегуват с нея и се обаждат с думите: «Намерих мъртво животно на пътя, във вас ли се да ти го донеса?» Нещо като нас и бухалите. Как хората ни пъзикат с бухали ли? Да, и ни подаряват само бухали. Да. The Bone Lady, както още я наричат, не се обижда от шегите, а ги приема и разбира, че това, което прави, е меко казано странно за повечето хора. И все пак, със сигурност, не бих яла нищо сготвено от нея. Номер 4. Човешки черепи. Когато класацията е забавна, това е добре, но когато е забавна и леко зловеща, е още по-хубаво. А какво по-зловещо от истински човешки череп? Стой до номер 1 и ще разбереш. Така ли? Наистина странно, че някои хора избират да колекционират нещо, което преди време представлявало главата и съзнанието на истински жив човек, но свят голям, хора всякакви. Една от най-известните колекции от черепи е тази на музея Пен в САЩ. Тя е съставена от стотици черепи на хора от най-различни полове, възрасти и раси, а целта на колекцията е чисто научна. Естествено, има и хора, които колекционират черепи чисто и просто от страст. Един много известен случай е когато полицаи нахлуват в дома на някакъв човек и заварват на печката огромна тенджера, в която се варят 3 човешки черепа. И тъкмо преди полицаите да арестуват човека за убийство, той им представил документ, удостоверяващ законната покупка на черепите от eBay. Чудите се как е възможно да си купите човешка глава от интернет? Ами, изгледайте ей това видео и ще разберете сами. Но първо догледайте класацията до края. Номер 3. Храна. Тази колекция ще ни дойде доста добре в този момент. Или не точно.
Ако сте гледали филма Луди години, със сигурност си спомняте Дейзи, която не яде нищо друго, освен пилето от ресторанта на баща й. И не само това, но го складира и под леглото си. Оказва се обаче, че това не се случва само по филмите. Съществуват хора, които са толкова обсебени от мириса и вкуса на дадена храна, че колекционират огромни количества от нея, независимо от факта, че тя се разваля и започва да гние. Хората често пъти крият този свой странен навик от останалите и складират храната наистина под леглото си, което честно казано напомня на всеки един студент, който когато не знае къде да сложи нещо, просто го мята под леглото. И не само студент, аз бях така и като ученик. И все пак, ако някой отидете на гости на приятел и изпод леглото се носи странна миризма, имайте едно на ум. Номер 2. Влакна от пъп. Спокойно, звучи гадно. Кога заблуждавам, гадно си. Една от най-странните и смущаващи колекции на Земята принадлежи на човек на име Греъм Баркър. Всичко започнало един ден, когато преди да влезе под душа, Греъм старателно почистил пъпа си от влакната от дрехи, които се били събрали там. До тук нищо кой знае колко странно, дори пример за много добра хигиена. Странното е, че след като отстранил влакната, Греъм ги поставил в буркан и описал цвета им и датата, на която са извадени. Това било през 1984 година, а през 2010 Греъм вече имал 3 пълни буркана, чието съдържание тежало общо 22 грама и бил в книгата на рекордите на Гинес като притежателя на най-голямата колекция пъпни влакна. Не че има особено голяма конкуренция. Мисъл, кой си казва, леле, трябва да подобря рекорда за най-много пъпни влакна? Въпреки че звучи гнусно и изглежда още по-гнусно, Греъм успокоява, че колекцията му нито му хлясва, нито мирише. Ош, повърна, че си казвам. Ама не мирише, не му хлясва. Добре, добре. Той си ги мие. Оф, добре, добре, да продължавам. Но ако мислите, че по-идиотско няма как да стане, вижте следващата колекция. Номер 1. Очни ябълки. Една колекция, която се взира право в теб. Всички сме виждали поне веднъж от онези гнусни очни ябълки, които се продават под формата на сувенири, скуишета, слаймове, че дори и бомбони. Лично мен те също ме отвръщават и никога не бих държала такова в дома си. Но представяте ли си, че има хора, които колекционират истински човешки очни ябълки в собствените си къщи? Не е много ясно откъде се здобиват с тях, а още по-малко според мен е и законно. За да запазят странната си колекция без да се разложи, тези откачалки складират истинските очни ябълки в буркани, пълни с формалин. И явно наистина са много всеотдайни към хобито си. Лично аз обаче не искам да знам какво раздават на децата на Хелоуин. Ето тук може да се абонирате. Ей, тук може да гледате някое рандъм видео. А тук може да си купите от нашия мърч и нашата нова книга. Това е Християна. Това е Ивайло. И не забравяйте. Яко е да знаеш, тъпо е да си тъп.